Следва категорията ESG лидер. Отличието отново ще връчи господин Георги Руичев. Благодарим ви, че сте толкова търпелив и ни правите компания на сцената. Победител е Инвестбанк. Може целият екип да си качите на сцената, няма никакъв проблем. Свят, в който устойчивостта се превръща в императив, финансовата институция е твърдо ангажирана с отговорното и устойчиво финансиране. През последната година Инвестбанк насочи своя фокус върху финансирането на проекти в подкрепа на борбата с климатичните промени. Част от тях са свързани с производството на електрическа енергия от възобновяеми източници, други с енергийна ефективност на предприятията. Финансовата институция продължава стремежа си за увеличаване дела на зелените финансирания в своя портфейл. Инвестбанк се включи в борбата с глобалното затопляне и климатичните промени, като се обедини с фондация Visionary в общ проект Сезони. Комбинирайки креативност и отговорност, Инвестбанк и Таралеж Арт Дизайн реализираха проект за реставрация на стари електрически табла. По този начин изразиха желанието си да допринесат за превръщането на София в по-зелено и живописно място. И по-артистично. Благодарим за което. Благодаря ви. Ние добре осъзнаваме простата истина, че ресурсите, които ние ползваме в момента, са назаем от нашите деца. И в крайна сметка правим всичко необходимо да гарантираме устойчивото развитие не само на нашата институция, но и се стараем да бъдем един добър пример. Така че се надявам всичко, което свършихме тази година, което е абсолютно принос на колегите, всекидневна работа, а не просто присъствие, така да кажа, по медии. Доста работа се свърши. Надявам се да продължим в усилията си, защото ESG означава работа всеки ден, означава отговорност всеки ден, която в крайна сметка да ни прави по-добри и по-отговорни. Благодаря ви. Много благодарим.